Здравейте, приятели! Ето кладенчето, дето почнахме празгат. Водата излезе и няма свършване. Вече помпата колко? Половин час има, най-малко работи. Да, работи. Има и писачинки, баластра излезе. Има много вода. Помпата не сварва да го източи. Ето да покаже. Водата се вижда. Значи стана дълбок някъде 7 метра. Кажи нещо на хората, бе. Много съм доволен. Водата е благодат работа. Да сме живи и здрави всичките. И дълги години да си го ползваш. Дълги години да го ползваме водата. Благодаря ти за хубавите думи. Его. Точи яко. Сега ще се прочисти. Тръби чекали и готово. Ево как се тече. Супер. Там човека имаше стар кладенец, но почти няма вода вече в него. Обаче тук тази жила е работеща. Че мисълта ми беше, ако има на места, на някои парцели, на едното място примерно присъхва, но друга жила има работи. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.